Сделка! Знаеш ли колко неща бих си купил с 10 милиона евро? Нека познаеш, ще си купиш цял камион с ракия. Да, точно това си мислех. Мамо, тате, искам сладолед! Стояне, чули какво каза Димитър? Иска сладолед! Не ми се дадат пари за сладолед. Нали имаме 10 милиона? Знаеш колко е скъп сладолед? Имаме много пари, ще отделиш 20 евро за сладолед. Какво? Какъв е този сладолед за 20 евро? Стояне, отиди веднага за сладолед! Точно сега... Стояне! Дай ми един сладолед. Какъв сладолед искате, господине? Димитре, какъв сладолед искаш? Искам сладолед с шоколад! Дай ми един сладолед с шоколад. Има различни видове сладолед с шоколад. Димитре, идваш с мен в магазина. Какъв сладолед искаш? Искам онзи ето там. Дай ми ония там. Не, искам другия до него. Добре, дай ми другия до него. Не, искам онзи по-големия. Последно какъв искаш? Ама ти ми се развика! Добре, ще вземем от големия. Добре, супер! Тате, искам и от онова ето там. Това какво е? То е много полезно и трябва да ми го купиш. Полезно, а? Добре, какъв цвят искаш? Искам зеления. Добре, дай ми зеления. Не, искам синия. Добре, дай ми синия. Не, искам оранжевия. Последно какъв искаш? Искам синия. Добре, дай ми синия. Не, искам оранжевия. Какво искаш последно? От един час в магазина. Ама ти ми се развика! Добре, ще ти взема оранжевия. Добре, но искам зеления. Димитре, сега доволен ли си? Да.